Не знам дали сте запознати с това какво ASMR значи, ако трябва съм честен, аз също не знам. Сега ще шепнем през цялото видео. Това, което ще направя е, че ще чета текста на новата песен на Дара, която се казва Дарби. Нека да започваме. Бягаш ли от мен? Или пак се връщаш? Бягаш ли от мен? Бягаш ли от мен? Когато ме прегръщаш? Бейби, бягаш ли от мен? Бягаш ли от мен? Или пак се връщаш? Бягаш ли от мен? Бягаш ли от мен? Когато ме прегръщаш? Пистолета, пау-пау, и убивам всяко Барби. 4:20 май е време за награди. Толкова ли ти е трудно да ме разбереш, когато паля-паля и не можеш да ме спреш? Правиш се на бич, но такова нещо няма. Дарби бед бич в Панамера с панорама. Толкова ли ти е трудно да ме разбереш, като паля-паля и не можеш да ме спреш? Бягаш ли от мен? Бягаш ли от мен? Или пак се връщаш? Бягаш ли от мен? Бягаш ли от мен? Когато ме прегръщаш? Аз лично нямам никаква представа какъв е смисъла на този текст. Не я разбирам. Нямам представа за какво пее. Видимо е много кисела за нещо. За какво си кисела, Дара? Не бъди кисела. Ти пееш хубава песен, сладка си. Няма да имаш проблеми напред в живота, ако гледаш малко по-позитивно на нещата. Какво е моето мнение за този проект? Песента е много чаровна, много ми харесва. Аз обичам такъв тип музика. Видеото ми се струва малко гротескно, не особено оригинално, но Дара изглежда чудесно. Всички са облечени много жарено. Аз обичам това. Не сме тук да съдим. Напишете ми долу в коментари да ми кажете дали на вас ви харесва тази песен на Дара, Дарби? Дали сте фенове на Дара? Дали ви харесват новите й песни, които тя пусна последно време? Дали не ви харесват? Нека да имаме комуникация долу в коментарите. Много бих се радвал да се абонирате за моя канал и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. Да се абонирате за мен във Facebook и Instagram. Най-вече Instagram. И ако желаете да ме подкрепите, можете да си купите моя дезинфектант за ръце, който се казва Шпръст.